Ето го мисля. Него е. Повти. Поздравление от официалния фен клуб. България, това е от нас, жив и здрав. Всичко най-хубаво и успех. Да, и може само да не разпишеш знамето, къде е. Давайте, че нали... Заповядай. Да, разбирам. Заповядай. Купането го хубаво. Купането го. Благодаря ти много, всичко добро. Най-големия! Жив и здрав, браво! Браво! Това е. Браво. Дай да се. Само да нас правиш го никъде. Асе! Обърни ме. Пак се го чувствие, държи. Браво. Край. Аре, това знае повече никой да не се пипа.